поради грешки на нашите политици. Радвам се, че времето е добро да изразиме нашата воля, да изразиме нашата подкрепа и за българите в Украйна, които са обект на една агресия. На територията на Украйна, знаете, се води гражданска война. Няма как да бъде, след като два пъти там се провеждат избори и два пъти законното правителство е свалено с външни усилия, с външен натиск, за съжаление с участие на Европейския съюз, на който ние сме членове. Очевидно е, че и за съжаление, аз лично много се надявам оръжията да спрат, но нещата така са забъркани, че от двете страни след толкова дадени жертви и след толкова силна намеса отвънка Европейския съюз или не искаме. И нека българския народ решава, а не някой, който седи зад граница и който взима решение вместо нас. Всеки един от нас има своята идеология и своята вяра. Обединяване е едно единствено нещо – просперитета на България. И ако някога някой иска да ми каже, че позицията наведен в кръста с задник към Америка е удачна за България, аз категорично отказвам да се наведа. Да живее България, да живее българския народ, да живее бъдещия нов социализъм. Благодаря на Павел Иванов. Сега има думата градския координатор на партия Атака за София. Здравейте, българи! Здравейте всички, които сте дошли тук да кажат не на войната. Не на убийствата на жени и деца. Дошли сте тук, за да кажете на този човек, който обитава тази сграда зад мен. Господин Плевнелиев, ние не желаем да воюваме срещу братския руски народ. Ние не желаем да коленичим и да целуваме ръцете на американските агресори. Ние не желаем да бъдем включвани в някакви тайни сделки, да се пращаме да повтаряме, че НАТО Европейския съюз ще ни направи проби и да ни направиха. Направиха ни и ни унизиха. Този народ, който вече 3000 години има държавност и не си е сменил името на държавата. Този, който научи 400 милиона да четат и да пишат, сега е превърнат в роб и в слуга. На кого? Когато дойде Джон Кери. Знаете ли, групата Любе има една такава песен. Няма да я казваме руски, ще я кажа на български, защото в един от протестите господин Плевнелиев беше казал: "Отдайте се чува руска реч", на който господин Сидоров му казал: "Ами естествено, това е старобългарски език." А Цецка Цачева претендира да се нарича българка. Нека да имат мъжеството и да кажат: наши предшественици подписаха този договор, но той е незаконен, той е противоконституционен, той е против волята на българите. Затова ние го обявяваме за нищожен. Ако ли те не сторят това, казваме им на всички: вън, марш на натовски територии! България е обявена от нас, е обявена за зона на
всички ние да се обединим и да не позволим една шепа бандити, които управляват света, да карат света в война. Ние, българите и България, като най-стара цивилизационна държава, сме призвани да поемем този кръст. Днес ние поемаме този кръст на мира и на никой няма да позволим да спекулира с нашата българска земя, с нашия български народ. Ние, българите... Одеса, мы с тобой! Одеса, мы с тобой! Одеса, мы с тобой! А сега бих искала да покажем нашето отношение на президента, който се показа като истински национален предател. На злото казват се, злото не се бори, на злото обърни гръб. Нека всички ние демонстративно обърнем гръб към сградата на президентството, за да покажем отношението, което имаме към предателската политика на Росен Плевнелиев и цялото марионетно правителство. Обърнете се с гръб. 30 секунди с гръб. Сега, да дадем думата на обичаната от поколение български артистка Цветана Платиканова. Здравейте, българи! За мен е голямо щастие отново да бъда сред вас. Не веднъж и не два пъти съм била на подобни митинги или събирания. Сега мисля, че няма защо да се убеждаваме един други. Няма защо да ви карам да вярвате в това, което ви е довело тук. Искам само да се обърна, доколкото има медиите, и да им кажа: скъпи наши, айде български медии, вие защо смятате, че ако криете истината и ако не давате истинска информация, с това ще закриете и фактите? А фактите съществуват и ние имаме достъп до тях. Затова не ни карайте да се гносим, да отваряме една или друга телевизия, която сипе такива лъжи и такива... Това наши част от които в името на пари, за това е всичко. За това прави НАТО всичко. За пари, за пари, за пари. Ние не се продаваме за пари. Ние носим българския дух в нашата среда. И няма да позволим никога това да бъде забравено или унищожено. Българи, призовавам ви. Но така или иначе това са бази, които се ползват команда от щатите. И тъй като те са съюзници в НАТО, това означава, че се ползват от НАТО. В момента законите се променят така, че българската армия на тези чисти и също така да участват. Ние обявяваме нашата суверенност в този, който трябва да кажем. Когато са ни вкарали президента, ви трябва да излезем отгоре, колкото са направени в волята на народа. Договор е нелегитимен. За нас единственото сигурност на държавата е възстановяване на нашата армия и нейното модернизиране. С над 1 милиард вноска, която достатъчно средства